Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Лайкеро БГ и днес започвам нова поредица, първата ми поредица и първият клип на Майнкрафт, в който нали така снимам, спалвам в голям и тия неща не могат да се трябваше да се мазинката, но няма значение. Нека първо да събера дърво, да се овца ще убия. Там има равнина, после ще отиде ще използвам, да мога да намеря някакво сърце. Сърцата са най-яките. Така. Толкова дърво превръщам. Права, така. Да. Плюкам. Крафтинг бенча и да, клечка. Тирка. И да. И взимам ачхмент тимето мине. Да. Да, тук има. Добре, просто. Сега ще слезем долу. И ще взема. Да. Ще събера камик. Да. За да си направя каменни инструменти. Ще събера и то сколт, където се мятва. Ще убия овцете, се поразходя малко и това ще се. И така, каменна кирка. Така, брадвичка. И меч. И това само още един камък за печка. Да. Hot topic. Hotel topic. Тате, ходи на там. Да. Баща ми пиха и аз съм ужасно. Кола тук е много. Ако знаете, да, знаете, че е много. Много е досадно да го копате така, като идиоти, като дебили. Не да се копа, ама сякаш все едно, това говоря специално за мен, нали? Ако не го изкупам, ще не се пускам лошо. Там виждам Ирон. Да. Имам Optifine и съм с текстурният пакет Faithful. Много ме кефи, много ме радва. И тук тия цилани ноч опресичване на Майнкрафт пускат много малко железо. Това е към ноч. Там има пещера. Сега ще се открина малко. Ще се ме крипа. Това ли? Да. Няма нищо. Събера това лъно. Им се видя, че не е земя. Привидял ми се. Излезах, там ми се видя, че не съм просто лъгила. Как ще я помня безразсъдно трудно. Там има Dark Wood Biome. Къщата ще ми е тук наблизко, защото колко ми помня. Кола още. За зелени тук няма животни, които пускат. Месодайни. Да. И ми е лаги, където са световно. събера, ще изкъба брадвата.
нашите градинки и ще се направя червена боялка, защото червеното и синьото са ми любими цветове. Казвам си лични неща, които трябва да казвам. Но чудо се, дори се стегля в стегля. Приятелите ми викат, че ще го правят много трудно с тегли, мързи ме, не знам защо. И аз си ми харесвам. Беше да, не, кого залъгвам. Ще играем. Ще ми лаги много силно. Да. Сега се надявам да ме чувате по-хубаво. Събирам дърво. Да. Кой би се сетил? Там свинели ми виждат очите. Те са ми най-жълничките така животинки. Сърцето ми загъза като го убия. Виж го какво. Не, защо? Защо? Майнкрафт, ти си толкова жестока. Какво красиво око има. Но ще падне под ножа, защото това е с прасе. Лак. Събрах хубаво достатъчно дърво. Стига бе, много овце. Надявам се и това тук да има селце. Добре, ще се посъбера. Ох, какво? Лаги ми. Ай, как лаги. Ай! Майко, хора, това до сега не ми се беше случвало. Чакайте. Мишката ми се прецака за малко. Какъв е то слаг, бе? Лелей. Казах, че се оправи. Много гадно го направиха тук коронката, тук отстрани да има като бреза. Това е много тъпо. Преди по-ми харесваше на мене. Толкова са... Ай! Лелей, какъв. Това, ако вас не ви дразни, мене ме отвращава. Много съм зле с въпросото. Чакайте, искам... Това майче намаляваше лага. Да. Не мога да разбера, преди лагах по стописив. Съм са... Нещо се усирам. Главата ми е нащупвана. Слънцето на път да залезне. Да залезе! Да. Ще събера... Втория епизод. Сега ще си събера материали. Ще намеря подходящо място. И то няма какво да се оплача от място. Мястото е супер според мен. Ще събера шугърки. И ще си изхвана кирката, докато копая Darkwood. Много ми харесва. Вече много редко почва да спаунва на равнини, което е много тъпо.
щях да спавам макаци, гори. Ама преди много често спаваше в джунгла. Това сега вече намалиха много да спава. Странно, добре. Ще си полегна. Ще си направя едно чест. Мини чест. Аз така ги наричам мини честчета. Си остава около печетва. Правя едно дърво. Аз по-дърво. Легло. Ето така, като баровец. Не можах да го напиша, защо? Трябва в Майнкрафт да направя, примерно като си полегнеш и вече да се изпекаш, защото така, нали, уж минава времето, а то бах ти нечестните. Моч, ако ми гледаш клипа, го направи. Направи го за мен, аз съм твой не фен. Да. Там има бял гора от бяло дърво. Тук се крито с педерас, лелей. Войте са много, бе. Само не гърмете. Лак! Мамката си, мамката си. Умри, бе! Взех ачхамент. Има още един педерас тук. Ще падне тук при ножа. Сега ще ви кажа как да, като имате такова дърво, как да го сечете най-лесно. Дори тези дървета много дърво дават, много стака понякога и повече. Това ще няма да е толкова. Не знам. Всъщност. Да. Друго дърво не е, не. Въй, как лаги! Мамо! Как може баш сега да се щупиш? Циганче! Циганка такава. Ей, тук много приятна постановка от всякъде. Само дървета. Добре. Сега ще започна да се строя. Не. Няма. Събера още материали, но за сега си сложа щата. Взимам си материали. Бог знае за какво ще ми потребват. Добре. То, не ми трябва сега. Бая голямо дърво, бих казал огромно. Не трябва да чупиш. Не трябва. Ей, как можах. Се усерах така.
мисля много хубаво как да си направя къща. Ще е като тия вилите да ти имат като... Да. Кажи думата, кажи, човек. Не мога да се сетя таката дума. Тука колко ще е клипа. Какъв то слаг, бе? Мамка му. Се направи дворчик. Това ще го изравня. Не знам, ще го изравня, ще почна къща си там. Стих се. Вече си имам оправдание. Ще махна и този гьол тук. Ще посъберат пясък. Къща ни ще е квадратна. Надявам. Мисля. Да, мисля. Добре. И да започвам. Добре. И така. 16 не са много. Пак е нещо. Ай! Чакайте само. Две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Добре, само ще направя ето думата платформа. Ето. От 12. Сега тук колко, чакайте. Само ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре, тук е 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Така пукай. Пукай сега тук. Където се срещнат. И така. Ей, това колко ресурси ще иска.
След много остава мамичката ти. Какво? Да, това... Знаете, Майнкрафт, бе. Еми... Я, хардкор. Прочим. Остават нека съм първо 4. Мисля. Колко пъти потом. Не ми пука колко ще клипа. Също ми пука, чакайте. Сега ще го изкопам само това. И ще го спра. И да, сега ви напомням, се абонирате за мен. И да. Какво направих? Напомням да се... Само се лягам. Ето. Да. Напомням ви да се абонирате за мен, защото така помагате на себе си. Като искате да гледате някои по-хубави клипчета, не че моите са някакви цафнали вързали, помагате и на мен, защото така ставам по-известен, и разбира се, помагате и на приятелите си, защото като стана по-известен, де-факто и те ще видят, я да го проверя. И така, помагате горе-долу на всички. Така на враговете ми, които се старая да нямам. Добре. Вече колко бавно го чупа. Колко бързо трябва. Колко бързо свърша там на тази платформа. Лелей. Да, туши ми се кер. Братата. Сега само и това ще правя. Ей, тя па почти готова, бе. Нема па ще добър. Бум! Трябваше да го дигна още, ама не. Мисля, че ще се получи много яка кашкурка. Как може да се изтръсиш, бе? По всички падат на там. Играта ме мрази. Добре, да? Аз ще си мъста, ако ще видиш са. Запраши да къртате. Знаеш шо? Сега па ще ти взема сапленгите, най-вероятно няма да ги посада. Ага. Сега ще виж ти. Не. Добре, яко.
Само довършвам прословутата така платформа. Така малко обърках. Опа! Ето. Платформичката е готова. Сега само да си взема нещата. Само пълни инвентара сега. Да. Не си собията. Ех, как се шумогна. И ще... Трябваше да махам крафти. Няма значение. Ето. Ай, не, симетрично. Не, аз не искам тъй. Дори няма да го слагам тук. То слаг. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Уй, чакай. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето. Его, бе. Сега спокойно мога да кажа. Его, бе. Да. А прозвучат тъпо. Dip and stick and it. Не, тук е тъпо така. Ще го махна. Добре, това е за клипа. Благодаря, че го гледахте. Малко дългичък стана. Абонирайте се за мен, харесайте този клип, така както казах, помагате на мен, на себе си, на приятелите си. Вече няма да обяснявам защо. Абонирайте се, харесайте клипа и айде, чао!